Ученици се надигнаха срещу учителка, предлагаща им своята автобиография. В нея се разказва и за секс приключенията на учителката. Спомняте си, дори вестниците писаха за нейната мида и други морски дарове. Как се обучават учениците в България? Защо се стигнал до този казус? Отиде да провери Нина Димитрова. Нина, добро утро. Добро утро, казвам от Националната гимназия за древни езици и култура. Причината да сме тук е точно тази, че излезе информация, че учениците от 12-ти клас се оплакват от учителката си по литература, за това, че тя ги е принуждавала да си купуват книгата и глас. Дали е така, питаме директно 12-класниците. Добро утро. Първо за книгата не е точно така, понеже никой не е бил принуждаван да си я купува, но предполагам, че това е просто търсене на медийна сензация. Основният проблем, заради който беше написана и жалбата от 51 ученици на нашия випуск, е, че не ни е преподаден целият материал по литература и български език, който ни влиза в матурата. Пример ви давам с Иван Вазов, чието негови произведения влизат в матурата 12, от тях сме изучили само 6. Което е леко недопустимо при положение, че сме 12 класи и трябва да полагаме матура. Обръщам се и към другите ти съученици. Вас карала ли вие, госпожа Иванова, да си купувате книгата й? Аз съм от 11 клас и всъщност това, което искам да кажа е, че аз нямам пред досега госпожа Иванова. Но проблема в училище и цялото това напрежение, за което виждате и за което става дума, всъщност нас не ни очудва. Този сценарий просто се повтаря не за първи път от една група от членове на педагогическия персонал, нека така да се изразя. Не бих искал да използвам званието учител за тази група, които, създавайки смут с непрекъснати вметки и подмятания, включително в часовете, непрекъснато към учениците, не само от госпожа Иванова, от тази въпросна група, създават смут и целта е в случая търсенето на отговорност и обвиняването за този смут сред учениците от директора. Каква е тази група хора, които го правят? За какво говориш? Тази група от педагогическия персонал са учители, преподаватели, които искат нещо. Просто не искам да използвам в случая това звание, защото наистина влагам доста силен смисъл в него. Не бих искал да го потребявам с тези хора. Също участват в този скандал, който сега се заформи, настройвайки учениците спрямо един или другия. Това е само част от скандала. Всъщност цялото напрежение, което се създава, е процес от ескалация, умишлена ескалация, който непрекъснато се натрупва в часовете с подмятания, забележки и индиректни критики към тези, които са застанали за госпожа Попазова. Нека попитаме 12-класниците как минава един час по литература. Един час по литература по принцип, добро утро на всички зрители, един час по литература по принцип минава на моменти, т.е. има предвид, че някой път може да е спокойно, някой път може госпожа Иванова да си позволи това да започне да критикува отделен човек или общо в един час всички ученици. И по принцип това, което ме притеснява, е това напрежение, което се създаде тук последните няколко седмици, т.е. 2 или 3 седмици. И мога да кажа, че като цяло аз въобще не искам да коментирам абсолютно нищо, което се случва. Обвързвате ли тази прословута книга, за която ставаше въпрос, с всичко, което се случва в училището? Това относително да се каже дали се обвърза, защото има всякакви настроения, които преобладават по повод тази статия и по повод това изказане. Вярно ли, че който си купи книгата, си гарантира добър успех по литература? Аз не мисля, че е така, може би. Не знам, други хора... По-скоро не е така. Проблема реално е с невзетия материал по литература. Именно заради това протестират учениците. Добре, това не е ли? Всъщност някой може да каже, ето, тя е поставила ниски оценки на учениците и те за това се дигат на бунт и решават, че ще свалят от преподавателското им място. Има ли такова нещо? Не. Аз, както ви казах, много от учениците, които са се подписали, взимат стипендия. Това са едни 30 ученици от 51, които са с отличен успех. Така че реално проблема не е заради книгата, проблема е точно заради материала. Няма нищо общо с книгата. Да, и лично отношение към някои ученици. Към учениците. Това е проблема като цяло. И затова се раздуха този проблем и след това се използва като мотив нейната авторска книга. И това според мен цели да замаже нейното отношение, за което ние протестираме и изявяваме недоволство. Вие какви оценки имате по литература? Кой ще си признае? Аз в 9-ти клас имаше състезание по литература, което беше за цялата гимназия, което аз го спечелих. И до сега съм имала само 6, миналата година имам 5, което аз лично не смятам за адекватна оценка за моите знания. Въпреки че госпожа Иванова твърди, че аз не влизам, не правя нищо, нямам домашни, което не е така. Така ли е? Вие като съученици може да кажете? Да, така е. Абсолютно съм сигурен, че тя има някакво лично отношение
към, да кажем, половината от випуска, което във всеки час тя цели да покаже един вид. И рано се явяваме ние ощетените от нейното отношение. Тъй като говорихме и много за книгата, чел ли е някой книгата, чел ли е пасажите от нея? Ами пасажите сме ги чели, понеже нормално, който си е взел книгата и е прочел вече веднъж, показва на учениците си тези пасажи, обаче от книга 900 страници, това са 2-3 страници максимум с такива пасажи, което не е много. Книгата е с автобиографичен характер, така че не вярвам да има някакъв проблем точно това. Връщам се и към директорката на училището, госпожа Мария Папазова. Госпожа Папазова, как се е стигнало до тук? Аз предполагам, че това напрежение, тези отношения са от много по-отдавна. Те не са обект сега изведнъж нещо да се случи. Просто сега нещата ескалираха. Лошо е, когато така започва учебния ни ден, с тревога, с напрежение, с безпокойство. Това безпокойство деца и родители изразиха в жалбите, които пуснаха до мен. Жалби сте получили? Има една жалба, която е подписана от учениците, 51 на брой. Тук е коректно да кажа, че има и писмо от 14 души, които подкрепят учителката си. И да ви кажа слава Богу, защото иначе би било ужасно, ако наистина няма такова писмо. Отделно има жалби от родители. Още лятото, аз от лятото съм директор, замествам. Още лятото имаше жалби. След това нещата градираха, докато се стигне до тук. Конфликт случва сега с учителката? Учителката днес трябва да представи писмени обяснения, които да отговорят на всички тези обвинения, отправени към нея в жалбите. Това трябваше да стане миналия понеделник, само че тя не го направи. Мислих, че с едно соломоновско решение нещата ще отихнат и ще се запази климата в училище, цялата тая атмосфера, която с години е градена тук и не може да се похабява. Само че тя отхвърли това и от тук нататък аз друг ход нямам. Просто няма как да се решат нещата. В момента е в училище, днес просто трябва да дойде да даде своите обяснения. След обяснението, много накратко, какво ще се случи? След обясненията ще трябва да се разделим като колеги, тъй като аз не мога да я оставя, в зависимост от това тя какво е избрала все пак като решение, но аз не мога да я оставя да преподава в випуска. Трябва да отбележим, че имаме уверението на госпожа Анета Иванова, че тя ще ни даде интервю, което ще ви покажем през следващите дни. Значи оказа се, че филма не е шведски, а съветски. Благодарим ти, Нина. Христо се замисля дали и той да почне да пише мемуари, но да са малко под 900 страници, ако възможно. Благодарим, Нина, и на теб и на нашите събеседници за